Разбивам вратата, идвам ти на гости. Влизам, след мене някой да залости. Очите ми като тирета, след всяка трета движа се плавно, за хората странно. Краката не облитам, а леко залитам. Езика преплитам и отново се питам. И тая вечер как ще изстигам? Междувременно се чудя къде да го натигам. Не ми се прави на заспала, надувай кавала за няколко кинта в квартала. Наляво надясно си кава жанала, къде ли не си лежала? Наркотици и алкохол, жени извън контрол. Времената са такива, сливам се с тях и ми отива. Камуфлажа на простака е на мода. В рапа не искам да съм ударен. Вдигам среден, трапа ми слага капака на такта ти. Шматка си, оставя турбите на място и бяга да ме кажеш на майка си. Ето го Дилмара, вади плюмча, пали, пускам пара. Чак на морска кара, задимявам фара. Вадя свива мара, плюмча, пали, пускам пара. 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 Нямаш място тук, това е зала за пушачи. Навсякъде се мятат крачаци, мачаци. Нямаш място тук, това е зала за пушачи. Навсякъде се мятат крачаци, мачаци. Опа, дъската ли ми хлопа? Пускам котва, да чакам леткавата стока. Аз съм рапър нов нос, чувал ли си за мен? Ако не си, прочети магиосникът от кос. Властелина на качаците, изпушвам ви тапаците. Мъжете с превръзки, липсват ви ташаците. Изпадам в най-различни фази, имам най-различни фрази. Избери си тая, която да те гази. Не мога да чувам невежи, когато се нося отново под трака. В устата навътре глубоко ти слагам и бягам. Темпото няма да чакам. Бързам, наливам, отпивам и малко разливам. Какво да направя, ръката трепери. Мислите ми не мога да хвана, бягат пордифери.